Дори не знаех, че това може да стане като втора част, но... Добре, това тук ще падне, няма да стане. Добре, но все пак да видим как ще стане. Така, така, така и така. Бая по-добре си е. Ето. Ама тук ще падне. Вижте мястото. Буквално вижте мястото. Не е добре. Това е много лошо. Добре, сега. Може да не виждате аз какво правя, но ето го. Точно горе-долу какво правя аз. Така. Само се моята скибиди тойлет нещото си. Това просто... Тиквата няма да я махна просто. Просто знанието на България трябва да е някъде. Не може да не го сложа. Това няма как да стане. Тонко-лонгата. Ох, добре, това мястото ми свършва. Не. Така ще го направим. Ей, тук място. Предърпваме всичко, ето така. Тая вода да си гледа работата. Аз тук някакво... Не ми трябва тая вода. Тия батерии... Не знам какво правят. Тук ще ги сложа. Ей, тук. Докато намерим някакво място. Просто тиквата няма да се махне. Това... Трябва да се знае. Тиквата няма да се маха. Ей, тук ако трябва да сложим знамето. Ей, така. И сега... 3, 4. Ей, така 4, да. Ето го. На 4 светлина. Ето го 4 светлина. Нулева светлина. Буквално всичко се осветява тук. И отгоре на това съм го преместил ето така и то зарежда тук. Обаче ще трябва да си купа разклонител, защото имам да зареждам бая неща. Имам слушалки, радиота, таблети, имам много неща, които трябва да се правят. И тук обаче аз слагам слушалките. Ето тук ги слагам аз слушалките. Ама тук ми закрива пък това фигурата. Добре, знамето ще го сложим просто някъде другаде. Така. Това човече там искам да си стои просто. Къде да го сложим? На лампата ли да го сложа това? Фак. Къде да го слагам? Добре, тук нещо зад монитора? Не, няма. Така. Ей, тук бих искам да го сложа. Някъде така. Ей, тук сега ако имаш някаква дупчица,